Здравейте, приятели! Добре дошли на канала Вкусно Валя. Аз съм Валя и днес искам да ви предложа една много вкусна и в същото време много красива торта. Малко повече ще наблегна на външния вид на тортата, защото е доста интересен, много различен и много красив. Тези, които професионално се занимават с торти, сигурно са отдавна запознати с този вид украсяване на торта, но за домашна торта предполагам, че това ще е интересно да научите и да изненадате с такава торта своите близки. Тортата ми се казва вишна в шоколад и сметана, т.е. вкусът горе-долу може да прецените какъв ще бъде, като чуете само названието на тортата. И сега ще ви разкажа набързичко как я правим тази торта като рецептура, а след това ще ви покажа и как сме я украсили, за да изглежда е така блищукаща, много брокатена, дори снимките не придават този ефект, който наживо представлява тази украса. И така, за блата на торта трябва ми брашно, 250 грама пресято брашно. Към брашното веднага прибавям захар бяла 100 грама и кафява захар 150 грама. Добавям също така и 50 грама какао, отгоре слагам половин чайна лъжичка сол. Добавям също така и 2 чайни лъжички бак пулвер и започвам да разбърквам всичките сухи съставки за блата на тортата. Получава се ето такава светло-кафява смес. В друга купа ще смеся мокрите съставки. Разбивам 2 яйца. Добавям 180 мл кисело мляко. В него има съвсем малко вода. Да бъде много-много гъст айран. 180 мл и добавям към 2 яйца. Ако яйцата ви са дребни, сложете 3 яйца. Сега ще добавя тук също така и олио. Олиото е 100 мл. Слагам също към останалите съставки. И освен тези двете купи с сухите и мокрите съставки, ще ми трябва за блата черен шоколад 100-120 грама. Трябва да бъде ето така наситнен. Аз го нарязах ситно с нож. И също така ще ми трябва и кафе. И така, смесвам всичко добре в купата с мокрите съставки и прехвърлям течните съставки към сухите и разбърквам. И сега подготвям и кафето. 2 чайни лъжички Нескафе. Заливам с вряла вода. Кафето трябва да стане 150 мл. И това горещото Нескафе разбърквам. То също ще отиде в тестото за блата. Сега ето го тестото как изглежда след като съм смесила двете купи. Наливам тук горещото кафе. Разбърквам много добре и след като хубаво се разбърка тестото, добавям и натрошеният или наситнен черен шоколад. Тестото е готово, разбърквам го и съм подготвила форма. На дъното има хартия за печене. Формата е с диаметър 24 см. Фурната ми е включена и трябва да загрее до 180 градуса. Без вентилатор прехвърлям тестото в подготвената форма и слагам да си пече точно за 1 час. Въпреки това, трябва да проверявате с дървена клечка. Ако клечката излезе суха, само тогава вадете блата за торта от фурната. Ето такъв блат се е получил. Горната част ще се изрязва, така че това, че той се е напукал отгоре, изобщо не трябва да ви притеснява. Оставям блата хубаво да изцини, а през това време ще правя пълнежа. Пълнежът на тази торта се състои от 3 части. Първата част е плодовата. За плодовата част трябва да използваме 300 грама вишни, но аз сложих и малко червени боровинки за малко по-кисела нота. И добавям в тенджерката с плодовете 80 грама захар. Плодовете ми са общо 300 грама и 80 грама захар. Започвам да нагрявам на огъня. Плодовете пускат сок и в момента, в който вече хубаво се нагреят и започнат да завират плодовете в тенджерката, тук трябва да прибавим 20 грама царевично нишесте, смесено с 20 грама вода или 4-5 чайни лъжички вода. Трябва да си получи ето такава нишестяна смес, която ще прибавям към плодовете, които са вече заврели в тенджерката. Нишестето ще сгъсти нашите плодове и
тази плодовата част от пълнежа ще бъде много добре сгъстена, за да не се разтича в тортата. Сега прехвърляме сгъстените плодове в друга купичка. Там те ще изтинат и ще се сгъстят още повече. Сега ще правим и шоколадовата част на нашия пълнеж. За шоколадовата част трябваме черен шоколад, 150 грама и 100 мл течна сметана за разбиване. Сметаната ползвам винаги животинска с 30% масленост и с горещата сметана. Ето нагрявам я на огъня с горещата течна сметана. Заливам подготвения шоколад, той също е нарязан. И сега продължавам да разбърквам много добре горещата сметана с шоколада. От температурата на горещата сметана шоколада ще се стопи и ще получим много хубава, гъста, гладка шоколадова смес. И третата съставка за нашия пълнеж е сметанов крем. За сметановия крем отново ползвам течна сметана. Тук е друга марка, но няма никакво значение марката на сметаната. Трябват ми тук 200 мл течна сметана, която наливам в дълбока купа и започвам да разбивам с миксера. Първо разбивам с ниската скорост на миксера и лекичко, като започне да се сгъстява сметаната, добавям 2 супени лъжици пудра захар, увеличавам скоростта на миксера и продължавам да разбивам. Вече сметаната трябва да започне да става все по-гъста и в момента, в който се сгъсти сметаната, започвам да добавям по-малко 100 грама маскарпоне. И ето, вижте, получаваме много хубав, пухкав, гъст сметанов крем. Това ще бъде третата част от пълнежа на нашата торта. Ето го и сметановия крем. Готови ми са и другите две съставки за пълнежа. Ето го шоколадът, течен шоколад или шоколадов ганаш. И също така и плодовата част от пълнежа. Сега, за да не стане много дълга нашата рецепта, набързо ви разказвам как се сглобява тази торта. Блата режа на три части. Горната нацепената част срязвам и е троша на по-малки парченца в една голяма купа, а двата долни блата са по-дебели, по-красиви. И тук, вижте, погледнете, показвам ви как изглежда блато отвътре. Има парченца шоколад, които стоят вътре като течен шоколад. И сега долния блат, единия, намазвам отгоре с шоколадов ганаш, а формата, в която съм пекла точно този блат, сега застилам отстрани с ацетатна прозрачна лента или едни широки ленти, които изрязваме от папка джоб, слагаме по стените на формата и този намазания шоколад блат слагам на дъното на формата. В голямата купа, в която съм изсипала натрошения блат, слагам целия плодов пълнеж, слагам и почти целия сметанов крем, мъничко, 2-3 супени лъжици отделям за горната украса и също няколко супени лъжички от шоколадовия отделям за горната украса и останалия шоколад също слагам в купата, където ми е плодовия сметанов пълнеж и парченцата блат. И всичко това разбърквам. Ако искате пълнежът ви да е стабилен, може да разтворите на водна баня едно пакетче желатин. Първо го заливате с 50 мл вода, оставате да набъбне, след това на водна баня го нагрявате до течно състояние и също слагате в купата с пълнежите. Всичко се разбърква и се изсипва върху долния блат. Отгоре го покриваме с втория блат и украсяваме, като заливаме първо с шоколад и след това правим розички от белия крем. Така сглобената торта отива за няколко часа в хладилника, за да може да стегне крема. Моята торта е престояла 5 часа в хладилника, аз съм я извадила и съм освободила първо от самата форма. И сега свалям е този прозрачен борд, за който ви казах. Той се слага във формата, за да може лесно да си отлепи после от самата торта и от стените на формата. И ето, погледнете колко стабилна торта си получи. Тя много добре държи форма. Ако не желаете друга украса, може просто да оставите тортата в ето този вид. Но тъй като аз днеска реших да ви покажа тази брокатия на украса за торта, тя може да ви свърши работа и за всяка друга торта. Може да я оцветите и в друг цвят.
Но аз не използвам червена гелова буичка и малко от самата буичка аз капвам в едно пакетче с захар. В пакетчето имам 100 грама захар, разбърквам с буичката и получавам червена оцветена захар. Нея ще използвам по-нататък, а за сега слагам на котлона 250 мл вода и сипвам във водата 7 грама агар-агар. Агар-агарът, знаете, това е като желатин, само че е на растителна основа, желиращ агент. Бъркам агар-агарът с водата, постепенно нагрявайки, и в момента, в който тръгнат мехурчета, изсипвам вътре 400 грама захар и продължавам да разбърквам на огъня. И това нещо също трябва да заври. В момента, в който заври, засичам време и говоря около още 7-8 минутки. Междувременно слагам и тук малко червена буичка и ето така се оцветява цялата течност. И както ви казах, варим 7-10 минутки. И след това, тук съм подготвила на работния плод силиконово килимче и готовата червена смес през сетка изсипвам върху силиконовото килимче. Измерила съм предварително обиколката на моята торта и височина и затова оформям върху силиконовото килимче един правоъгълник размери 34 на 22 см. Той тъкмо ще ми стигне, за да загърна своята торта. Хубаво разпределям сместа, ще си получи с дебелина около 6-7 мм. И сега с червената подготвена предварително захар поръсвам цялата повърхност на горещата смес и оставам така за около 20 минути окончателно да изтине. След 20 минути получава се един гъвкав захарен лист, от който ето така изтърсвам излишната захар от повърхността. Много хубаво блести, направо брокатен лист. И сега с помощта на нож за пица и линейка аз изрязвам подходящия размер за тортата, а излишъците, ето вижте, гъвкави излишни лентички, от тях може да нарежете хубави желирани бомбонки. А тези две ленти, те са с широчина около 9 см, толкова е висока моята торта. Те ще бъдат за украсяване на тортата. Много лесно си отлепя този захарен лист от силиконовото килимче и много лесно се работи с него. Гъвкав, не са къса и много добре се реже дори с ножица. Загръщам с тези ленти тортата, лесно се прилепва към повърхността на тортата и сега горния ръб на нашия захарен лист аз съм оцветила в златно. За целта съм използвала златна хранителна прахообразна буичка. Разреждам я с малко водка и с четка нанасям по ръба на захарния лист. И се получава ето такава торта. Този захарен лист има много красив, невероятен блясък. Блищука при всяко завъртане. Много хубаво брокатено. Това не може да бъде придадено с снимки, нито с клипчето, но на живо тортата изглежда още по-красива. Може да използвате идеята, както ви казах, за всяка друга торта. Използвате различни цветове, за да постигнете нужния ви цвят и ефект. Това е, приятели, което исках да разкажа днес. Малко дълго си получи днешното ми видео, но исках за всичко да разкажа. Дори част от сглобяването на тортата съм спестила, за да ви разкажа по-подробно за външната украса на тортата. Но пък, ако ви е харесала тази рецепта, долу в описанието под това видео, знайте, както винаги, ще оставя списъкът с всички необходими продукти и точните им количества за направата на тази торта. И както винаги, приятели, знаете, аз ви каня отново на моя канал, заповядайте, абонирайте се за него, за да не пропускате и нови интересни рецепти, гледайте и старите ми видеа. Има много на канала Вкусно Вали. Достатъчно е да напишете в търсачката на YouTube Вкусно Вали и поне една думичка от рецептата, която търсите. И веднага ще видите търсената рецепта. Оставите също така вашите коментари и лайкове. Предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас.